Значи, с лява ръка се въркат долу. Да. Така. И се мушкат това. Чакай малко. Да. Така, а това където... Това където тупа, сега ще намерим едно. Я Мишуна там. Намерите кой? Така, сега тук трябва да се Аз съм човек с две леви ръце. Не е точно. Така е. Така. Макар че има... Жени, ще дойдеш повече време през лятото и тогава ще дойдем да тъчем. Да. Айде, я че си лалка, тя ми е обещала. по-голем килим, че сложим и айде, че вънка даже. Може и така. Силно напред. Ръцете снимай. Аха, ръцете. Ръцете снимам, да! С та не ме помагаш. Да. Разбрах. Чакай сега. Аз Тупицата няма си престилка жената. Видиш ли? Краката сви. Чакай сега. Това надолу. Така. Чакай малко. Качила горе. То трябва долу. А, Ето, долу. дърпате се Аха, така. и Чакай долу малко. го мушкате. Разбрах. За да се пресекат фактически. Да. Ето. Така. Това движение веднага го усвоих. А сега това дърпате с тая ръка и с лявата долу мушкате. Да. Добре, това се правят фигурите отделно нагоре, така ли? Или? Не е отделно. С изпускане и прихващане се прави фигурата. Сега се почва с другото. С Това това. не ми е много... Това не е ти ясно. Не е като твоето, да? Ама трябва по-дълго. Ай! Ето, виждаш. И сега, какъв възъл правиш като... Не е така, тук като поезията. Нема възъл. Направо така, нали знаеш как се шие. Така. Взимаш това и тураш и почваш. Така. И другото чека. Докато се направи това. Някой, ако иска друг да пробва, да заповяда. Ти си ме рекли, айде, давай. Аз съм, да. Аз съм най-смалчагата. Да. Айде.